Предаването се излъчва със съдействието на Пестицид и Александър Тур. Така започна нашето пътешествие в Малта. Имах удоволствието да придружавам внушителна група наши сънародници при екскурзията им в архипелага. Всички очаквахме с нетърпение да научим повече за него и интересната му история. Бяхме настанени в един великолепен 4-звезден хотел, който освен удобство предлагаше и прекрасни гледки към Средиземно море. Но не се задържахме много време в него, защото ни зовеше първият обект от нашата програма – столицата Ла Валета. С любопитство се взирахме навън, но за мен това беше второ посещение тук и спомените ме върнаха назад във времето, когато попаднах на церемония, която възпроизвеждаше сцени от миналото на тази страна. Най-ярка е следата на рицарите от ордена на Йоанитите или хоспиталиерите, които идват тук от Родос през 1530 година. Наричат ги така, защото първоначално неговите членове били монаси, които трябвало да се грижат за болните пилигрими в светите земи. По-късно възникнала необходимост от защита на поклонниците, които се отправили към Ерусалим, и орденът се превърнал в военен и рицарски. Към средата на 12 век в неговото ръководство имало представители на най-знатните благородници на страните от християнския свят и той се превърнал в внушителна военна сила. На Родос рицарите усъвършенствали своите военни умения и станали непобедими в морските сражения, като даже се осмелявали да нападат турците на собствената им територия. Били много повече войни, отколкото духовници. 4 века военно-монашеското братство владее Малтийския архипелаг и до голяма степен и на него се дължи възпирането на турската инвазия към Европа. Знамето на ордена – бял кръст върху червен фон, който символизира основните християнски добродетели. Сдържаност, постоянство, смелост и справедливост може да се види и днес навсякъде в Малта. Малко известен факт е, например, че кавалерите от ордена не обичали огнестрелните оръжия. Стрували им се недостойни за рицари, но били принудени да вървят в крак с времето. Пак при предишното посещение имах късмета да попадна и на една от многобройните фестас – народни празненства. Нямам представа на какво или кого беше посветена тя, но ще опитам да ви я опиша, защото беше изключително интересна. Оставям на страна оглушителната музика и шествието. По-интересно беше друго – обичай, който не бях срещал. От балконите в малките улички, отрупани с празнично облечени хора, политаха шепи бомбони и малки пакетчета с разнообразни подаръци. С весела врява и глъч стотиците малчугани, а и възрастни хора, се надпреварваха да се докопат до тях. Но любезно и без блъскане. Очевидно на почет беше най-вече бързината. От балконите се сипеха като несекващ дъжд също цветя,
и разноцветни конфети. Неописуемо весел празник, който завинаги се е врязал в моята памет. Първи крачки на нашата група по улица на Лавалета. Веднага се хвърляха в очи две неща. Будещата уважение и привързаност към традициите и осъзнатото отдавна от малтийците значение на туризма. Навсякъде в малката държава е съвсем сигурно, че ще бъдеш посрещнат като скъп и отдавна очакван гост. Отначало се взирах в надписа на всеки срещнат обелиски паметник, но бързо разбрах, че е невъзможно да се види и разкаже за всичко и че трябва да бъда щастлив, ако мога да отнеса със себе си поне малко спомени от богатствата на тази страна. Когато чуете разговор между малтийци, езикът може да ви се стори подобен на арабския, но това не е вярно. В основата си той е финикийски, т.е. от групата на семитските езици. Тесните контакти с различни страни са обогатили неговата лексика, която е обичайно и за нашия език. На островите, освен малтийски, се говори и английски, но немалка част от жителите си служат също и с италиански. По-голямата част от тях са католици. Доказателство за дълбоката им религиозност е тази катедрала, посветена на патрона на ордена Свети Йоан. През 1573 г. тогавашният велик магистър Жан де ла Касиер наредил да започне строежа на нов храм, който бил завършен 5 години по-късно. До някъде суровата фасада е в удивителен контраст с разкошната вътрешност на катедралата, както ще се убедите след малко. Всеки следващ владетел го украсявал с многобройни дарове, които по устав бил длъжен да предостави всеки новоприет в ордена кавалер. Даже стените били позлатени и се считало за особено престижно знатните люди да завършват жизнения си път именно тук. Доказват го над 400-те надгробни плочи на пода, украсени с емблеми, гербове, военни трофеи, религиозни мотиви и символи. В клироса е голямата скулптурна група по кръстването на Христос, а олтарят е сътворен от ценни видове мрамор. Епископският трон бил предназначен за великия магистър. Страничните параклиси принадлежали и на различните езици на ордена.
В катедралата са погребани великите магистри, починали в Малта до завършването на строителството, включително Лавалет, победителят във Великата обсада, за която ще стане дума малко по-късно, както и Лакасиер, по чиято заповед бил построен този храм. За съжаление, снимките в музея на катедралата бяха абсолютно забранени и не съм в състояние да ви покажа картината на Караваджо "Обезглавяването на свети Иоанн". Един изключителен шедьовър. Този храм безспорно е един от най-красивите в Европа и напълно заслужава възхищението на всеки, който го е посетил. Спокойно може да се каже, че столицата Лавалета, наречена сполучливо от сър Уолтер Скот, град, построен от джентълмени за джентълмени, е шедьовър на бароковия стил с изобилие на прекрасни архитектурни образци. Но когато употребите думичките «Ил Палас» за малтийците, това означава, че става дума единствено за двореца на великите магистри, макар че на старинния площад има още много забележителни сгради, където, уви, мен не ме допуснаха, защото носех камера. Но пък заснех спектакълът на фонтаните, чието струи бликаха в синхрон с музиката. И още внушителната скулптура на президента Гуидо Ди Марко, както и скромната церемония на стражата пред двореца. Столицата била кръстена на основателя, великият магистър Жан де Лавалет. С проектирането си взел военният инженер Франческо Лапорели, изпратен там от самия папа Пий IV. Градът бил построен по предварително изготвен от него план. Улиците се пресичали под прав ъгъл, но бил прокаран и околовръстен път, по който в случай на опасност бързо можело да се прехвърлят хора и товари от единия до другия му край. Всичко това, както и огромните бастиони, били създадени, за да защитят надежно града от нападения. А такива Малта преживяла не едно и две. През сградата на правителството ми посочиха колата на министър-председателя на Малта. Единствено тя е без номер. Шофирал си я, казват, сам, а не зърнах и охрана около нея. Любопитно, нали? Бойните умения и смелост на жителите на Малта били доказани най-вече в една наистина страховита битка, за която даже Волтер написал с възхищение 200 години по-късно следните редове. Нищо не е по-известно от Великата обсада. Историята е следната. През 1565 година турците и техните съюзници дошли на Малта с намерение, след като завоюват островите, да проникнат в Южна Европа през Сицилия и Италия.
Срещу 48-хилядната армия на нападателите, защитниците можели да противопоставят едва 8000, от които 540 рицари, 4000 граждани малтийци и още толкова испански и италиански наемници. След героична съпротива и помощта на още 8000 войници, пристигнали в решителния момент от Сицилия, нашествениците били прогонени. Бранейки себе си, малтийците спасили тогавашна Европа от отоманските турци. Бях чел и за още една интересна история. През 1429 година армия от 18 000 маври нападнала Малта. По това време малтийците наборявали между 16 и 18 000 души, от които обаче само 4 000 били въоръжени. Една балада разказва, че маврите, искайки да покажат на обсъдените, че ще ги победят не с глад, а с сила, им изпратили хляб. Гордите малтийци обаче го върнали обратно, като пъхнали във всеки хляб и парче от местното сирене. Атаката на маврите била отбита, макар че те все пак успели да пленят 3000 от защитниците на острова. Според едно друго предание обаче, причината за успеха било появяването в небето на бял кон на свети Павел, размахал меч и точно това видение изплашило нападателите. Малта се намира на 90 км от Сицилия и на 290 км от крайбрежието на Африка. Спокойно може да се каже, че тя заема централно положение в региона на Средиземноморието. Архипелагът е принадлежал на финикийци, картагенци, римляни, араби, нормани и кастилци, оставили свой отпечатък върху малтийците, при които могат да се срещнат най-разнообразни физически типове, както между впрочем и у нас. Така изглежда градчето Слима.